След победата над Левски с 1-2 отборът на Берожите се изправи срещу Верея в градското дерби. Какви са очакванията от предстоящия сблъсък, споделя капитана на зелените Мартин Райнов. Очакванията са в петък да победиме. Само с тая мисъл излизаме и съм сигурен, че постигнем победа. Има ли реални шансове Берое да влезе в тройката? Предвид последния двубой с победата над Левски, имаме шансове, но гледаме матч за матч, играеме и работиме под голямо спокойствие и това е най-важното. Накрая на сезона ще видим къде ще завършиме. Настроението е много добро и преди матча с Левски също беше много добро. Като цяло колектива е на много високо ниво в нашия отбор. Всички се разбираме, работиме много добре и победите за това идват, бих казал. От тази сутрин Беро започна подготовката си за матча с Верея, като тренировка ще има и утре от 17 часа на базата на тима по Таязмото. Тренировъчният процес, може би трябва да питаме господин Томаш как върви. Според мен лично върви много добре. Постига ли отборът на Берое целите си за този сезон? Когато се събрахме лятото, целта беше да влезнем в първата шестица. Направихме го. От тук нататък всяко по-горно класиране за нас ще бъде бонус. Така имаме поставена цел между нас, футболистите. Ние вътре си я поставяме, защото в отбора има шампиони, има футболисти с големи имена за българския футбол. И тези футболисти, всички ние сме гладни за успехи и съм сигурен, че ги постигнем. Срещата с Верея ще се проведе на Трейс Арена от 19:30 часа на 6 април. Лошата новина за старши треньор Александър Томаш е контузията на Карло Сухене, който със сигурност пропуска двубоя с градския съперник. Все още няма яснота колко точно ще отсъства ганайският халф.